брате, бах! С такива приятели враговете не трябва. Както и да е. Време е да тестваме истинската машина. Мамо, дева и локвата, дева! Майко! Здравейте, дами и госпожа. Тук съм с Людката. Ето я и чувство новата машина. Yamaha USD 450 кубика 2019 година. Накрая. Красота! Людка, имам един подарък за теб, моето момче. Това е ключодържател на Yamaha. Да си го ползваш здраве. Ако искате и вие такъв ключодържател, пишете в коментарите. Хайде да започваме. О, не ти сай силата и мощта. Нещо ма изседе, сърбима. Дали ма не изпрежили нещо, а падна да умра след 2 минути и 30 секунди, не знам. Между другото, Ямахата е чист крос. Вие какво предпочитате? Чист крос или ендуро? Пишете в коментарите да видим кой какъв тип мотор харесва. О, това е тегава лодка. Нямаше как без краката да ми стана вода. Дай да този мотор, нева! Той танк не мога мине, тук ние минаваме да го ева. Бах ти калящака. Бах ти жабешкото блато! Лудя! Баха ни мамата. А лут ли? Лут ли?
Само е първото калене на този мотор, между другото. Ама ни направи. Ема как? Майката му дева на този баткун. Ако стъпа пак тук, само август, никакъв друг месец. Майката му дева и на баткуна дева. Само как я целя? Няма да идвам повече на баткун, ебал съм го, само август. Не, че трябваше да падне в оката и мотор и той да го отдава. Еба. Ужас. То моторите са ни... Я чай сега ще дам да снимаш. Нито моторите са ни пълни, нито нищо. Не, само къде съм бил вода. Краката си. Ебал съм го и баткуна. Да покажа истинския мотор. Мога да се видя краповиче от кал. Момчето си е право, в гора не се кара един за друг, ама нали да го снимам да ява. Сега си мия ръчичките, пия водичка. А това е ледена. Да, тя е извърна директно от The Forest. И така, дами и госпожа. Пребиване. Вир вода, надолу. Абе, може да идем до Трудовец да ги измием. Или до града, ако искаш. Или до дома. Кой си е запикал раницата тук, между другото. Я да имам кутия пълни стайни, какво има. Да не изкочи някой смок. Домато. Домат! Знаете ли как е домат на английски? Томато. Домат! Поема само един домат ли? 3 домата. Кола. Който и да се е забрал тази раница, да знаете на баткуне. Тук има нещо, усещам. Гъс папир. О, човека се е подготвил за... Разно като душата на Марио. Ама, вземи. Поне полехме мотора. Той май не можа да се качи обаче. Време е да видим. Качил се! Мамо дева и локвата дева! Майко! Бах тази смрата, бах! Просто съм без каска, без не ако падна, ще се прекина. И на асфалта не искам да карам бързо. Не бой се, баш, ти взема мотора за мен. С такива приятели враговете не трябва. Както и да е, време е да тестваме истинската машина. Усеща се много добре. Усещам силата. Нищо, че още не съм го запалил. След малко. Дева. Удобен си е. Ето го, звяра! Много е удобен. Удобен е. Съвсем леко малко газ и вече е във въздуха, бе. 450 кубика много дороги. Ами това
беше, дами и госпожа, за днешното клипче. Надявам се да ви е харесал клипа, ако така. Шернете, сабскрайбнете се, един лайк и това е. До нови срещи!